Мила, аз платих черен троп и навак чувството на любов. Глупак, биха казали умните. Глупак, биха казали мъдрите. Но това чувство се любов. Това чувство се любов. Понеже нали има тема, и аз си мислих преди това за редактора и това, което ми дойде на къла е за текстовия редактор на компютъра, който едно време ми подчертаваше всички думички, аз много се ядосвах. И повечето ми текстове нали бяха подчертани от до. Явно не му харесваше на този компютър, нали какво пише. И сега като остарявам уж като един козирог, и трябва да ми подчертава нещата. Или редактора не се е поумнял, или аз съм поизпростяла, не знам. И мислям да прочета нещо всичко подчертано, но сетих за друго пък. Как хората се редактират. Мъжа редактира жената, жената редактира мъжа, и въобще хората, които живеят заедно, как се редактират. И това реших друго да прочета и то е дълго. И така за Lubricated. Имаше много добри и шумни приятели, но се падаше по интелектуал, надгробен надпис. Такъв мъж и се падна. Тих, еродиран, бездориран, хлъткав. Такъв един комплициран, половин доктор, половин математик, Lubricated. Тихите мъже не ми ги хвърляли, те ще се изминават някъде, каза и приятелка Софи. Тази приятелка не ми я хвърли, каза тихия мъж Софи. Изтъкна да се гмурне хлъд. Ти си рибата, която лъже долу по стените на аквариума и не те обича. Ти си този, който май се гмурваш твърде тихо и не те обичам. Измършавя и не можа да поплува, тишините й станаха шумни, кръвта й се избистри и помъдря. Не споря се, не се гневеше, твърде разумно канеше някой в банята, да си спомня. Аха да се хардулне хлъд, аха да се прекърне хлъд. Тъй хладна се при всяко на разположение хлътваше. Тихият мъж е нещото, което прихванеш, не може да се отървеш. Не може да си клътнеш малките. Не може повече да се прозяваш, уста отворена широка, не е препоръчителна за дама. Ако го прихванеш, не може да се изморяваш, да падиш тишина. Това трябваше да е разказ за тихите мъже, но не е. Но не може повече да продължава, че 8 години каза и умря. Не е достатъчно деликатен редактор. Всъщност ще разкажа една случка с редактиране, която може да е интересна. Като пътувах в влака, често си забравих неща и днес си забравих факта, че са подписана първата ми книга. И така няма да го признам, когато една момиче ми се обади и ни я беше намерила и ни я даде. Пихме кафе и тя беше подредила нещата, както на нея и харесват. И днес това беше едно стихотворение, което ще прочета сега. И после тя ми обясни защо харесва много. Posto su ore mai 6 март клиенти складат огромните тири, зъби и кости на негри, покрити с рекламни фанелки. Малко китайче си търси синята перка на въртолета, селине и билял, бутат количката с дюнер кебаб, пред държията стара с синя избира, 4 косъм от пенките, жената разтегни, дънес пейзаж. Давам фланелите, бяхите улите и пъснята. Това е. И сега, понеже винаги редакторите са обвинявали някой от тях, тук имаше един стен редактор Пламен Дойно, той изведнъж ми каза, че моето писане било леко. И аз всъщност това си е съвсем тежко, но като цяло веднъж за едно четене достъп до литературата, където не знаем защо ме поканих, аз много се зарадвах. Написах едно стихотворение за 10 минути, защото една приятелка имаше рожден ден и аз реших да й посветя стихотворението, пък в живота си правя това нещо. И за последен, аз не обичам да посвещавам стихотворение, но това е една приятелка от детинство. Така, това се казва дрехи. Мъжете ни са дрехи и то не може да бъде редактирано, защото е бързо стихотворение. Те не са тук, защото са в Колорадо, играят в крикет, а върховете от нашите разговори на вярности. Като малки обичахме комикси и слушахме на сръбски, волим от лудо, волим от страшно. Един път му написах бележка в химикалната, а не сме си
това на епокистянец и Божи Наргилен. Мету се пяка тихо мол коразон, мой город. Аз за казвате, ми беше непознато това, което се чуеш, че ми е нужно да разбера от двете, за да демонстрираме тази разлика между авторския текст, т.е. автентичната народна песен и редакторски вариант, който видяхме. Ами аз наказах, тогава ще изпея и двете.